и си хвърли телефона току-що. Той постоянно го прави това нещо. И какво става, хора? Вие сте с поредния бомбастичен влог с малкия Виктор и големия Митко, който се прави на големия ютубър. След малко ще има шамари по дупето, защото хвърля телефона на земята. Това е вторият телефон, който съм му купил. Първият го чупи и му казах, че вече повече няма да му купувам, защото не е добре 6 годишно дете постоянно да му купуваме телефони. Той, между другото, ако помните, от Clash of Clans се играта профилите ми. И знаете, че аз като си преместих главния профил с имейла на този телефон, оставих друг имейл на този телефон, за да може все пак да ползва телефона. И той решил нашия да се прави на ютубър, всичко снима. Като е къщи, всичко снима с пъпите и такива работи, фърля разни работи, прави някакви шортове, такива кратки клипове. И видях, че имаш 1500 абоната за последно и... Не! Къх! И за последно имаше един клип, който имаше, даже не един, а два клипа по 150 000 гледания. Което вау! Сам си ги прави. Не знам как ги обработва, какво прави и ги качва на шорт клипове в YouTube. Но забелязах тук, наскоро преди 2-3 дена са му блокирали акаунта, т.е. вече не мога да влиза в YouTube акаунта си. Явно защото ползва прекалено много такива песни, които са копирайтнати в шортовете, не знам, нещо явно е направил и са му блокирали профила. И сега в момента ползва друг профил, който му дадох, само да мога да си снима клипове, защото той много обича да снима клипове. Мисля, че имаше 1000 клипа някъде. 1000 клипа за... колко е това? За 6-7 месеца, може би. Той на ден качваше по 20 клипа. 20 клипа по 10-20 секунди. Така, малкия нещо се измори да ходи, защото до сега се разкарахме и аз се опитах да ги снимам, не знам за кой път. Сигурно това е 10-тия път, който се опитвам да заснема клип като цяло. Тук малко си починахме. Много сме изморени нещо. И като гледам, скоро време ще си легнем, защото нещо на малкия му се спи. Прекалено много се разходи. Не ли това ти? А други още с телефона, между другото. Продължава да си прави клиповете. Той... не знам, по-голям ютубър ще излезе от мене. Не, че аз съм много голям. И да, нека да отидем в колата да видим дали ще си легне, защото като гледам му се спи. Тук сме на едно място. На една полянка по-точно. Не. Тук сега кълта му идва малко по-интересно и затова идва насам. Или, връщаш се назад, или какво? Та, тук сме на разходка малко. Големия Митко в момента снима клипове и си хвърли телефона току-що. Той постоянно го прави това нещо. И с големия Митко. В момент сме на една трудно проходима пътечка, защото тревата е доста висока. И виждате малкия... изкарвам добре. Що ми пуска ръката, значи иска да ходи сам. Големия Митко се прави на ютубър и след малко мога да яде шамари, защото си хвърля телефона. Ела тука! Ето, даже 5 пари не дава. Но ние тука с малкия Виктор
се опитваме да вървим през тази пътечка. Айде, идвай! Идвай не съм! Айде! Айде га! Айде га! Ма гледай пътя, не камерата! Вижте само какво става в 5 часа сутринта. Тук виждате няма никакво движение. Но вижте какво става тук. Пълно е с коли. Намирам се в момента на зеленчуковата борса в Дружба. И това е общо взето така всяка сутрин. Аз правя в момента втори курс. Първият ми курс беше в 3 часа. Сега е 5 часа. И да, 3 часа почти нямаше коли, но виждате сега какво става. Надявам се да мога да видите нещо, защото все пак е тъмно. Колкото и да светят някакви лампи. Това, ако се чудите какво е, това е пресен лук. А вътре колата е пълно с салатка, даже не се вижда. Колата е пълно догоре. Някои хора сутринта пият кафе, но някои хора закусват. 5 часа сутринта. Часът вече е 7:20 и аз отивам към къщи да си лягам, че направо едва гледам. Малко сложно става, като ставаш 2 часа през нощта и много ти се спи, след като си свършиш работа, разбира се, защото вече масата е заредена. И майка ми ще продава, аз ще легна малко и след обяд пак ще дойда към пазара. Забелязах клипа, който по-рано беше, частта от клипа, т.е. при вас ще е частта от клипа, по-рано, дето заснех, е малко тъмно и се вижда доста лошо качество. И ми, за съжаление, така, защото няма никаква светлина там, освен кружките, където светят горе. И да, не знам друго какво да кажа. След като се наспа, ще ходя масата да видя как е положението. И ако имам време, ще изкарам пак децата да ходим на разходка. И ето ни отново на разходка с малкия Виктор. Сега сме тук на една пътечка, която минават коли, но доста по-рядко. Ето пак паднахме. Малко е Виктор, да го видим чист. Това е много рядко. Той изключително много, ама много рядко остава чист, защото на това дете и пръста си дадеш, и пръста ще ти изяде. Всичко е да е общо взето. Много съм доволен от него. Точно такова дете очаквахме с жена ми да е първото, но първото, виждате, бяга надалече. И на Ultra HD нямам зум, за съжаление. Ще я да зумна. Но за съжаление няма. Баткото изобщо не беше такъв. Баткото е изключително, как да ви кажа, той е много капризен. Изключително много капризен. Само момента яде само принцеси, пици, палачинки. И това е. И много рядко, като манджи, яде боб и урис. Това е. Друго нищо не яде. А този тук яде всичко. Каквото му дадеш, яде. Ей, това е. Другия месец ще ходим за последно за ваксина. Остава му една последна ваксина, на година и половинка се бие. И след това вече на... Мисля, че беше на 6 годинки, защото... Наложи се да паузира малко, защото батко ти избега на много далече и трябваше да му се развикам, за да дойде. Аз, ако се занимавам с Виктор, той си бяга наляво надясно. Леко, леко, леко! Много обича между краката да ми минава, не знам, що така е.
Хайде, хайде, ана съм. Еми, това ще бъде общо взето от разходките за сега. Така както казах, мисля това да е от епизода, защото постоянно да показвам малкия как върви, не върви така. Най-вероятно третия епизод ще видим, ще отидем в Южния парк или Зоологическата градина. На едно от двете места. Айде ставай! Айде сам! Ставай, айде! Айде, ставай! Ставай! Айде! Давай! А, така! Браво! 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 Много слънце има. Още малко ще го разкарам, защото не му взехме шапка. Момента е 23 градуса и не искам да стане нещо слънцето. И така, надявам се клипчето да ви е харесало. Ако е харесало, не забравяйте да дадете по един лайк. И чао, чао!